Предстоят две много важни квалификации за националния отбор. Първо, твоите очаквания. Моите очаквания... Първият матч с Швеция, който е вкъщи, да се представим по най-добрия начин и да го спечелим. Смяташе, че най-сетне можем да пречупим този шведски комплекс. Нямаме победа над тях 50 години. Еми, аз мисля, че отбора има пресконференция и тогава ще отговорим на въпросите. Тук сме за инициативата, която сме се събрали всички, да подкрепим терапията с борбата с наркотиците. Еми, защото по моему спорта учи най-вече на дисциплина. И както виждате, тези момчета, които са тук, не само те, и много голяма част от наркозависимите, които са допуснали най-голямата грешка в живота си, да се пристрастят към наркотиците, се стремят да се избавят от тях, и като това е една и от причините, примерно спорта, който калява, да им помага. Ще ги посъветвам да бъдат силни, че винаги има изход от всяка една ситуация и всичко става с много голямо желание и борба.